Пълнителен продуцент Васил Новаков. Е смела. Ще останем и ще се бием. Мила? Само ще оправя кашата, която забърках. Кашата е твоя, но кралството е мое. Популярна. И малко оплетена. Едно нещо е сигурно. Никога не се предава. Право на теб! Участвайте цяла седмица в приключенията й заедно с нейните приятели. Седмица с приключенията на Рапунцел. От понеделник, 23 август, от 18 часа по Disney Channel. Момче, момиче, куче, котка, мишка и сиране. Какво? Момче, момиче, куче, котка и сиране. Запознайте се с най-новия сериал и най-щурото семейство на планетата. Семейство, в което всеки е различен и уникален. Пригответе се за изненадващ екшен и невероятно много смях. Хайде, ще бъде супер готино! Момче, момиче и така нататък. Нов сериал от понеделник, 23 август от 17.30 по Disney Channel. Здравей, куче! Имаш ли си дом? Ние сме в нова къща. Ти май си се загубило. Вече имаш къща! Прозорци от Profilink. Там, където е домът. Запознай се с Fairy Extra Plus. Благодарение на мощната си формула, Fairy Extra Plus елиминира упоритата мазнина. С по-малко усилия. Чисти съдове. Супер лесно! Fairy Extra Plus. По-бърз в премахването на упорити мазнини. Нямам време за сложен грим, но имам нещо, с което кожата ми изглежда безупречно само за секунди. Естествено покритие, 24 часа хидратация и хиалурон. Лесният и удобен начин да имаш млада на вид кожа с естествен, равномерен тен. Cellular 3-в-1 Cushion от Nivea. Сърбежът може да те подлуди. Псилобалсам ефективно облегчава сърбеж, ухапвани от насекоми, кожни обриви и слънчеви изгаряния. Псилобалсам попива бързо и не оставя никакви следи. Псило – балсам за спокойна кожа. Сега и в нова, по-голяма опаковка с 30% по-изгодна. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 2 години. Съдържа дефенхидрамин и хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Деликатният допир на коприна. Нищо не може да се сравни с него. Затова Цева Делукс има копринено меки зони, за да се погрижи за твоята деликатна кожа. Цева – нежна грижа, по-добър живот. Хиалуронова киселина. Повече е по-добре. Хиалурон Специалист. С два вида хиалуронова киселина. Високомолекулярната изглажда бръчките. Микрофрагментираната хидратира и възвръща обема. Кожата е моментално освежена и бляскава. Хиалурон Специалист Лореал Париж. Защото го заслужаваме. Само този месец на специална препоръчителна цена. Наслаждавай се на всеки ден без алергии. Claritin облегчава симптомите, предизвикани от стотици алергени. Живей пълноценно с Claritin всеки ден. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца на 6 години с телесно тегло на 30 кг. Съдържа лоратадин. Преди употреба прочетете листовката. От Bayer. Ехо! Ой, Печо, намокрих ли те? Спокойно, аз не се плаша от вода. Също като новата туалетна хартия е мека. Благодарение на еластичните си нишки, тя е с цели 50% по-здрава при намокрене. Наистина е много здрава. Разумен избор за твоето семейство. Е мека. Изгодна, здрава, мека. Тък му приключих смиенето на чинии и веднага се появяват още мръсни съдове. Казах си, стига! И купих съдомиялна и новите капсули Finish Quantum Ultimate. Сега слагаме съдовете директно в съдомиялната. Работи! Тръгваме ли? Отървете се и вие от миенето на ръка, а съдовете ви винаги ще блестят от чистота. Вашата нова съдомиялна и ефективните капсули Finish ще ви освободят от миенето на ръка. Открийте силата на вкусовете с Aqua Fresh Senses, ободряващ грейпфрут, освежаваща тиния, а сега и ревитализиращ евкалипт и лайм. Това вече наистина е освежаващо. Aqua Fresh Senses – експлозия от вкусове и 24 часа защита от захарите. Не ти ли е неудобно? Удобно ми е.
Дивани Нани. Когато ти е удобно. Създай най-удобния за теб диван. Избери цвят, размер, дамаска и позиция. Новият Тео Експерт премахва пърхота без да изсушава косата. Тубата е толкова удобна, а косата става удивително мека и блестяща. Колко си красива! Тео Експерт. Красива коса без пърхот. Стоперан. Действа точно като мен. Бързо, но надежно. Стоперан. Стопира разстройството още с първата доза. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. Пробвай новия дезодорант Nivea Fresh Rose Touch. 48 часа защита от изпотяване и дълготрайна свежест. Nivea Fresh Rose Touch с завладяващ аромат на розова вода. Наслади се на свежеста през целия ден с новата серия свежи дезодоранти Nivea Fresh. Водата има много тайни за разказване. Защитена дълбоко в недрата на Родопите, тя събира ценни минерали, които помагат на тялото ни да остане жизнено и издръжливо. Минерали, които дават сила и концентрират ума. Открийте природните минерали във вода Девин в два варианта. Натурална минерална и минерална газирана. Devin Mineral. Your body wants it. За мен новите пуфи са най-добрите досега. Попиват три пъти по-бързо благодарение на специалните абсорбиращи каналчета и са меки като бебешки дрешки. А кожата на Бубо е съвсем суха. Ново поколение Puffy Sensitive. Меки като дрешки. Този август. Пес Патрул, какъв е проблемът? Световният феномен. Adventure City е в беда. Хайде на работа. Превзема. Добре ли си там, Liberty? Няма проблем. Големия екран. Уау, мини дран. Да! Време е за най-важната им мисия. Хей, това е моята коса. Косата ме намери. Това е моята съдба. Пес Патрул. Филмът. 20 август. Само в кината. Боини сяра ми да са фиодав. Помолихме жени от цял свят да тестват Дав дезодорант. 91% от жените по света биха преминали към Дав. Протежи да ме изми. Или трябва да мъжто кюбер, леди сам. Дав. Номер едно дезодорант в България. Готови ли сте за лятно предизвикателство? Стъпете наляво, стъпка-стъпка, подскок-подскок-подскок. Срещнете се с приятели, не се ограничавайте. Стъпете надясно, стъпка-стъпка. Раздвижете очите, очите, очите. Супер! За да преминете предизвикателството, прекарайте летните уикенди с любимите си сериали. Тази събота и неделя ще излъчваме от Bizarre Dwarf. Започваме в 12 часа по Disney Channel. Героичната шесторка сериалът се завръща. Още по-бързи. По-смели. Безстрашни. И мега мотивирани да победят злото в Сан-Франсокио. Героичната шесторка сериалът. Нови супер приключения в нови епизоди от понеделник до петък от 16 часа по Disney Channel. Чупих китката, защото на съседа му е много трудно да си попие водата. След това отидох да видя пощата, ключалката е счупена. Какво? Писмата са откраднати. За това не плаща.